минути. Комедийният спектакъл, в който Кулагин беше предизвикан от окото на зрителите, се превърна в поредното скандално изпълнение на гримьора. Брат, ти си трагичен. По-добре се застреля, наистина съм много тъжен. В момента всички тук те се чувстват и си мислят как ти си най-тъжното нещо, което въобще е излизало на сцена. Като виртуоз, Валентин Кулагин свири по нервните струни на съквартирантите, а мелодиите на тяхното недоволство стават все по-драматични. Ще го пръсна, разбираш? Безо, не дей. Какво да дей? Седим и търпим един буклук тук. След като скандализира цялата къща, типично в свой стил, Кулагин невъзмутимо се наслаждава на обяда си. Но уви, това вече е напълно невъзможно. Ти се излагаш. Аз мога и да не ям. Знам. И няма да едеш, не си заслужил. Ама ти не можеш да оцелееш. О, добре. Що ти п***л? От Чехъл. Кафенцето е готово. Някои кафенци? Не, аз не. Жалко за хубавата рибка, че я хвърлихме, ама няма нищо. Можех и по-мъдро нещо да направя да изядем. Ма сега пък по-толкова. Изхвърлих му храната, как ще еде? Той повече няма да еде в тази къща, докато съм тук. В реалния живот няма как това се случи, някой да дойде да ми вземе от масата храната ми, да изхвърли и аз да стоя и да гледам. В смисъл, няма как да се случи. Реакцията на Веселин пробужда сатаната и в първия възможен момент Кулагин нанася фатален удар с основното си оръжие – провокацията. Този път обаче изстрелът му ще рикошира самия него. Що се облякал като разбе? Ей, говнио, слушай сега, че няма никой да не правим циркове. Спри си, пази себе си. Ти се пази себе си, по-добре. Айде, давай, Беселю, давай. Не казвам себе никой. Що? Що не ти казвам? Я изчезвал тук. Я изчезвал тук, п***, смешен. Я изчезвал тук, б***о. Бягай при жена си, те хрантути. Бягай при жена си, те хрантути. Ми знаеш ли, аз поне имам жена. Защо не си при нея, като имаш? Защото нямаш пари, нали? Мизерник. Гладен си, гладна въшка. Много съм гладен. И те и я, че си хапвам, пък ти не можеш да си хапваш, нали? Да, много ме я. Еми да, ама така ще си бъде винаги, като излезеш пак ще умираш от глад въшка. Да. Ти си един чехлю, бе. Да, да не си чехлю, ме си пантовка. Остави го, той е дразнител. Стига ти това, няма смисъл. Искам да го удара, бе, защо така искам да го удара? Това забиване тук във врата ми и това стискане във врата да се вземе веднага отношение. Ей, това ще ме изнерви до края. Ела тук при мен, няма да... Няма да завърши шоуто, за съжаление. Ела тук при мен, не трябваш ми. Няма да ходиш да... Няма да завърши шоуто. Извинявай, искам да ти кажа нещо много важно. Ела. Седни. Ако обичаш, плиз. Трябва да ти кажа, че той те провокира през цялото време. И ти му отвръщаш. Значи, искам да ти кажа, че той иска да го удариш. Разбираш ли го това? Той иска да го удариш. Ама той не иска. Ма не, бе, няма да правиш такива работи. Това още аз няма да го ударя, разбираш ли? Ема, даде, ма спри. Аз мисля му захапа. Просто все едно го няма, разбираш ли? Какво ще ти кажа? Той ли ще определя какъв си ти? Не, не. Еми. Той не може да ми определи. Еми, спри. Просто. Защо той те такова? Защо го направи той? Защо го стана? Не знам, бе, що го направи, защото си говорихме. Няма значение, що го е направил, важното е, че го е направил. Причината е без значение. Като не може да се владее, си излиза от тук и това е. Той малко в твоята стая, мисля, че е по-добре. Защо? Не знам. Се крие в моята стая. От този смешник. Децата, колко го зарита ми, ще се запъхти целия. Да не те... Това смешко. Да не те напада. Какво остана сега? Той си ме ядосва. Той видя, че се изнервих и сега ще пробваме ядоса, докато не го ударя. Лошото е, че... Не трябва да го правиш, не разбираш. Лошото е, че не знае, че не ми пука. Смисъл, аз съм... Няма да го правиш това нещо. Забранявам ти. Моля те на колене. Но му се отвори парашута днеска на него. После си мисли, че е мъж. Чекрито. Мене.
понеже не, не ти държат нервите, той пробва не, да, да го удариш. Мен ми държат нервите. Говори Биг Брадър, моля Веселин да се яви в изповедалнията. Границите са преминати и всеки от агресорите се превръща в жертва на собствения си гняв. Не мога да издържам вече простащината на Валентин Кулагин. Знам какви са правилата, не искам да наранявам никого, но нервите ми не издържат. Съжалявам. Веселин, Биг Брадър те разбира, но иска да ти напомни, че физическата саморазправа е абсолютно забранена в къщата. Да. Освен това, това със сигурност не е единственият начин да се справите с ситуацията. Разбирам, Биг Брадър, благодаря, че говорите с мен. За съжаление си позволих да се държа неприемливо и за мене и утре ще ме е срам от постъпките си днес. Но смятам, че така трябва да постъпи всеки един мъж. Търпението свършва и тогава трябва да вземе адекватни мерки. Защото на първо място е не мъжкото его, не животинската агресия или нещо друго, но принципите. А принципът е следния. Когато човек прекрачи една граница, трябва да бъде върнат на място. Човешката простотия е безгранична, както показва и моите действия днес, и тя се проявява във всички ни. Надявам се това да не е бъдещото ни взаимоотношение с въпросния човек. И така, единственото, което гарантирам на Big Brother е, че повече физическо съприкосновение между мен и Кулагин няма да има. Както и отговор от моя страна. Прекратявам всякакви взаимоотношения с този човек. И се надявам да бъда извинен от страна на Big Brother за неприемливото си поведение. По никакъв начин няма да го нараня. Гарантирам с думата си. Правилата в къщата са абсолютно ясни. И те важат за всички. Разбрано, гарантирам с думата си. Кулагин, извинявай за ОДЕ. Изчезва тук, бе. Изчезвам, извинявай. Няма извинявай, изчезваш, буквално изчезваш. Никой извинявай. Съжалявам. Казах, няма съжалявам. Не, аз ти казвам съжалявам, па ти като искаш. Бъдат блокирани всички сметки, и твоите и на женати, като излезеш, само да ти кажа. Няма проблем, аз съжалявам. А, така. Завеждам тиски за насилие и за заплаха и гориш. Няма проблем. Научиш да си владееш великия ум.